Здравейте, вие сте с новогодишното издание на обзорното спортно предаване на B1B Action TV Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Днес ще ви върнем към емоциите от втората част на церемонията по награждаването на спортист на Варна за 2018 година. С кмета на общината господин Иван Попни ще връчваме следващите награди. Господин кмета, заповядайте. Оговорката ни е такава, че имаме спортист на Варна и 9 души, наречени подвластници или 9 състезатели, които са на второ място в крайното подреждане като цяло за 2018 година. Държа това отношение, за да няма коментари на кое място съм 3, 5, 7. Всички са втори и имаме спортист на Варна в крайното класиране. Затова започвам с номинираните по азбучен ред. Сред най-добрите спортисти на Варна за 2018 година Али Юзиев, спортен клуб Вокил Варна, най-младият световен шампион по Муай Тай при мъжете в категория до 67 кг. Галин Димов е тук. Али, тук ли е? Заповядай да получиш наградата. Галин Димов, главен тренер в спортен клуб Вокил. Така, уважаеми зрители на B&B Action TV, вече сме в същинската част на церемонията спортист на Варна за 2018 година. Дойде ред и на подгласниците на победителите в анкетата. Първият от тях е най-младият световен шампион по Muay Thai Али Юзиев от спортния клуб Вокил. Шампион в категория до 67 кг. Негов личен треньор е Галин Димов. Здравейте на всички! Искам да благодаря на първо място на господин Иван Портник, защото това е първият кмет, който направи нещо за нашите спортове и ние в момента сме в една прекрасна зала с олимпийския шампион господин Ивайло Маринов, който и на него му благодаря. И благодарение всъщност на това ние успяхме да се подготвим и да излъцим световен шампион. Благодаря ви! И аз благодаря! Галин Димов, главен тренер в спортен клуб Вокил, неговото момче е един от най-добрите състезатели в света. Номинацията му е световен шампион по Muay Thai в категория 67. Следващият номиниран по азбучния ред, по който върви, става дума за една изключително чаровна и красива дама. Тя е представителка на клуба по художествена гимнастика Чарта Екасе. Уважаеми дами и господа, Анна Кьолна, на европейско първенство в Глава Хара, бронзо. Международен турнир Фелиси Маргарита, Северен финал многобой. Квалификации за младежки олимпийски игри, 7 място с квота. Гран при Корбен Сон, златен медал, държавно първенство или бронз медал в многобоя, сребро финал на обръч, бронз топка, държавно първенство или сребро медал, треньор Дарина Кирякова. Дарина, заповядайте. Втората подгласничка на победителите спортист на Варна за 2018 година е чаровната грация Анна Кьолна от спортния клуб Чар ДКС, която получава наградата си лично от кмета на Варна Иван Портних. Нейна лична треньорка е Дарина Кирякова. Много успешна година за грацията Анна Кьолна. И двете категорично отказват да коментират. Добре, честито на Анна Кьолна, национален състезател. И нейната треньорка Дарина Кирякова. Господин Портник, продължаваме да връщаме награди на номинираните спортисти, номинираните 9, като подвластници на спортиста на годината. Уважаеми дами и господа, искам да ви кажа, че сред номинираните попадна най-добрият българин, едно от най-популярните имена в Европа и света, сред хората, които обичат да покоряват високите върхове. Сред номинираните представителя, състезателя на туристическо дружество Владислав Варенчик, Атанас Скапов. Един от най-добрите, може би най-добрият български алпинист. Сега ще прочета за него няколко думи, преди да покани тук представител на клуба да получи наградата му. Той е първата българска солова експедиция за връх Чолио, 8201 метра, без употреба на кислород. Първият единствен българин, който завърши проекта 7-те върха за изкачване на най-високите върхове на 7-те континента. Първият единствен българин спечелил Еверест по 7 дни по южния ръб. Най-бързо българско изкачване на два върха на 8000 метра. Еверест и Лхотса за 5 и 11 часа.
Най-бърза българска експедиция на връх над 8000 метра. Макао за 94 часа, повече от 8000 метра. Първият българин изкачил сред те континентални първенци в рамките на 5 години и 6 месеца. Това е Атанас Катов, за съжаление не може да присъства тук, има съвсем други, би казал, неприятни ангажименти, до такъв е живота, представител на дружеството, по-точно секретаря на Владислав Ванечек, Върбан Петков, ще получи наградата. Продължаваме с връщането на наградите на номинираните спортисти сред 9-те подгласици на спортиста на Варна. Уважаеми присъстващи, след състезателите, които със сигурност изпращат една изключително успешна година, един малък, на години, иначе по дух изключително голям боец, той е представител на спортен клуб ИЧГТ Варна и се казва Богомил Костов. Бого Костов изпраща фантастична година. Международно първенство в Америка, Лос-Анджелес, златен медал. Международно първенство в Москва, Русия, бронзов медал. Балканско първенство, България, златен медал. Международно първенство на 5 категории в Нью-Йорк, златен медал. Международен турнир в Белград, Сърбия, златен медал. Европейско първенство в Кишинев, Молдова, златен медал. Личен треньор, световният шампион и президент на федерацията Шихан Емил Костов. Ева заповедя. Номиниран в топ 10 на Варна е младия каратист Богомил Костов от спортния клуб Ичигеки с личен треньор, президентът на федерацията Шихан Емил Костов, абсолютен световен шампион, който също получава своята награда от кмета на морската столица Иван Портних. Здравейте на всички! Искам благодаря на община Варна, на дирекция спорт за оказаната чест. На всички спортисти до година пожелавам, разбира се, шампионски титли, да тренирате безстрашно и на всички треньори да имате голям успех. Благодаря. Ти обучи на един от спортовете, който е изключително активен, като казвам активен, имам предвид провеждане на много прояви, в това число европейски първенства и страшно много семинари на територията на Варна, с участието на най-добрите майстори в света. Продължаваме с номинираните по азбучен ред. За мен е огромно удоволствие, но няма да прочета всичко, с което разполагам за успехите на тази млада дама. Ще кажа само, че това е златната рибка на Варна, която попада сред номинираните в Синики, Кадоглу, спортен клуб, поплуване, Астери. Сред номинираните тази година, трето място от края и 500 метра, свободен стил мъже и жени, шампионат на Гърция. Първо място дисциплина 400 свободни, първо 800 метра, първо дисциплина 1500 метра, държавни шампионати мъже и жени, шампионат на Испания в Севиля, с страшно много медали от отличия, като тази година набляга преди всичко на плуването в открити води, явно това е тенденцията в нейното развитие. Личен треньор Гергана Василева. И за поредна година в топ 10 на Варна, спортист на годината отново е младата пловкиня Василике Кадоглу от КПС Астери, златната рибка на морската столица. Уважаеми господин Портних, уважаеми гости, приятели, колеги, за нас е голяма чест за поредна година да присъстваме в тази престижна класация за спортист на Варна. Обръщам се към Община Варна, към дирекция спорт, към Общинско предприятие спорт, спортно училище Георги Бенковски и всички журналисти с огромна благодарност за професионалното отношение, за отзивчивостта и за подкрепата. Винаги, когато ни е била необходимост, сте били до нас. Благодаря ви. Искам да кажа, че всички вие сте нашата основна мотивация. Тази мотивация, която ни зарежда с желание да побеждаваме всеки път, преди всеки старт, защото знаем, че вие ще се радвате за всеки наш успех, всеки медал, рекорд. И това е, което ни стимулира. Благодаря ви. Това беше майката и президент на КПС Астери на Василики Гергана Василева. Добър вечер. Благодаря на всички журналисти, които оцениха моите постижения и гласуваха за тази престижна награда.
Искам да пожелая от сърце на всички треньори и състезатели от Варна много успехи през новата година. Весели празници, бъдете здрави и ви благодаря. А това беше варненската златна рибка Василика Кадогосът, една много успешна за нея 2018 година. Тук сред нас, преди малко беше на сцената един млад господин, представител на Черноморе, Пьотър Нестеров, който е лидер в европейската ранглиста. Но тук имаме още един лидер в ранглиста, който буквално преди 48 часа оглави ранглистата за най-добрите бойци в стил ММА. Сред номинираните световния шампион по ММА Делян Георгиев. Поредна доминация и на бойните спортове, на които Морската столица е от много години номер едно. Това е двукратния световен шампион по ММА, номер едно световната ранглиста Делян Георгиев от Viking Kings. На трибуната излиза и неговия личен треньор Димитър Димитров. Да отбележим, че Делян Георгиев стана първия българин, защитил титлата си от смесените бойни изкуства. Те получават наградата си, аплодисментите от кмета на Варна Иван Портник. Здравейте на всички! За мен е огромна чест за втора поредна година да съм сред 10 най-добри спортисти на Варна. Да съм сред такива уважавани хора, спортисти, треньори. Днес не искам да благодаря на треньора ми, на кмета на община Варна, на спортните журналисти за оценката, която съм поставил. Огромна чест е да съм сред вас и искам да пожелая успехи на всички треньори, състезатели, професионали през следващата година, без контузии и това е. И весели празници! Честито на Тино Георгиев, честито на Митко Димитров, работят много, работят правилно. Искам да ви кажа, че игра със себе на вежда и много шедове, буквално операция имаше на веждата, но завърши всички мачове благополучно и успя да донесе златото от Бахрейн във Варна. Още малко аплодисменти за номер едно в този спорт в Европа, Делян Георгиев. Варненските водни спортове са водещи за нашия град и това е напълно нормално. Затова са комбинираните, няма как. Имаше купци, има и представители на друг спорт за номинираните тази година. Искам да ви кажа, че ще поканя на сцената една дама, която не знае какво означава загуба. Тя е представителката на спортния клуб Черноморе Бриз и се казва Калина Маринова, състезател по метроходство. Забележете, първо място в генералното класиране за европейска купа Варна, клас Лазер 4-7, един много тежък и 50 клас. Шесто място на световно първенство и всичко останало е първо място. Държавно първенство, международна регата Бриз, международна регата Несела, Порт Бургас, регата Приморско, регата Цикола, регата Черноморец, регата Русалка, Черноморски гри, Варна. Всички тези състезания донесоха само и единствено злато на тази красива дама. Аплодисменти за Калина Маринова и личен треньор Ваня Николов. Следващата в топ 10 на Варна за 2018 година е морската кралица Калина Маринова, която е номер едно във всички участващи състезания през годината, без загуба в своя клас Лазер 4,7, спечели Европейска купа, личен треньор в спортния клуб Черноморе Бриз е Даниел Николов, водачка в националната ранглиста, изключително успешна година. Калина, винаги отказвам да говорим, но този път няма да го направим. Добър вечер на всички. Исках много да благодаря на моя треньор за положените усилия, да благодаря на моя клуб Черноморе Бриз и на община Варна. Благодаря. Добър вечер на всички. Искам да благодаря за признанието и подкрепата на община Варна към нашия спорт и на хората, които правят възможно нашата дейност. И искам да пожелая много успехи на другите варненски състезатели и да прославят град Варна. Весели празници!
Славина Честито, Даня Честито и на теб. Честито на господин Росен Барагофин, който също присъства тук в качеството си на ръководител на клуба и президент на Българска федерация ветроходство. Накъде без художествената гимнастика на един такъв голям празник? Тези момичета полагат неимоверни условия. Стана много модерно през последните години. Всички малки момичета да се занимават и да се записват да тренират художествена гимнастика. Изключително сериозни постижения и не на самбола ни, и на състезателите индивидуално. Визираме, разбира се, варненските клубове и варненските състезатели в национално ниво. Нещата също са на това, на тази позиция. Уважаеми присъстващи, сме номинираните за 2018 година за най-добри спортисти на Варна. Попада капитанката на националния отбор ансамбъл жени Симона Дянкова, състезателка на ЧАР ДКС. 19 медала, 9 златни, 6 медали и 4 бронзови от световни първенства, световни купи и гран-при. Световно в София, злато, бронз, злато, европейско първенство в Испания, 1 златен, 2 бронзови и 3-то място отборно. Световна купа в Гудалахара, 2 златни, 1 сребърни и 1-то място в многобоя. Световна купа в Азербайджан, 2 златни, 1 сребърни и 2-то място в многобоя. Световна купа в София, 2 златни медала. Световна купа в Казан, Русия, 1. Гран-при Москва, 1 златен медал. Треньор, световната шампионка Филипа Филипова. Филипа, заповядайте. Симона отсъства в този момент или малко преди да започне нашето дължество. Тя беше на къде? В Национална спортна академия, за да получи своята награда, така че няма как да присъства. Заповядайте, Филипа. Но имаме послание от Симона, което ще чуем. Поредната номинация в топ 10 спортист на Варна 2018 е за миналогодишния победител в анкетата, капитан на националния отбор по художествена гимнастика Симона Дянкова, която отсъства в момента и е в столицата, но пък наградата получава от кмета на Варна Иван Портних, нейният личен треньор в ЧАР ДКС Филипа Филипова. Много съжалявам, че днес няма мога да присъствам на церемонията. Искам да благодаря много за наградата и на всички, които са ме подкрепили. Искам да благодаря на моята треньорка Филипа Филипова, която е винаги до мен и която много ми помага. И благодаря на която аз съм имам тук. Искам да благодаря на моя отбор, на прекрасния състезател и разбира се на нашия треньор, който съм готова. Радвам се, че въпреки че състезанието беше наистина много трудно, ние успяхме да се преборим и взехме квота за България за Олимпийските игри в Токио през 2020 година. Надявам се и там много успех. Надявам се успехите за България те първо да предстоят. Аз много се благодаря с моя брат Варна и се радвам, че и той може да се благодаря с мен. Благодаря и весел празник. Уважаеми гости, господин Портних, на всички присъстващи искам да благодаря за тази награда. Симона е едно изключително дете, което вече цели 18 години е член на нашия спортен клуб ЧАР. 18 години. Първо не е откри моята майка, Мария Чеприянова, която откри Симона и запали любовта към нашия красив спорт. Много беше тежък пътя на Симона през всичките тези години, не мога да не го отчета. Благодаря на нейната майка, която винаги е вярвала в нас и ни е подкрепила в тежкия път, който имала Мони. Наистина ми е много трудно да ви кажа през какъв път сме минали, но това е изгради като един изключителен спортист и състезател. Именно волята, търпението, трудолюбието, любовта към спорта я направи такъв невероятен капитан на този отбор, с който цяла България вече се гордее и целият свят говори за него. Надявам се тези момичета да са живи и здрави и в Токио да не зарадват с олимпийско отличие. Благодаря на всички още веднъж за наградата. Весели празници! Това беше главният треньор на ЧАР ДКС и на капитана на националния отбор по художествена гимнастика Филипа Филипова, която получи наградата от името на Симона Дянкова. Дянкова чака ни наистина изключително тежка 2019 година. Сред номинираните тук има и представител на леката атлетика. За мен е огромно удоволствие, че това момиче ще се качи на сцената пред всички вас и ще получи наградата си от кмета на града, защото тя положи неимоверно усилие през цялата година. Изключително скромна, тиха,
но когато тръгне да бяга, няма настигане. Силвия Георгиев, спортният клуб Ever Warna. Български шампионат за жени бронзов медал. Участие на световно първенство до 20 години след покрити нормативи в 3 дисциплини. 1500 метра национален шампионат жени, 4 по 400 национален шампионат в зала жени, 3000 метра с типа 6 шампионат юноши и девойки, 1500 метра национален шампион юноши и девойки. Още едно участие на 3000 с типа 6 национален шампион за юноши и девойки, само че до 20 години. Национална шампионка до 20 на 800 метра, национална шампионка на кроскът при девойки до 20 години. Това е Силвия Георгиева от спортния клуб Ever, на нейната лична тренерка се казва Цонка Господинова. И последната, която попадна в десятката на Варна за 2018 година, е най-добрата лекоатлетка на морската столица Силвия Георгиева от спортния клуб Ever, с личен треньор Крум Крумов и треньор също в клуба Цонка Господинова. Изключително силна година за Силвия Георгиева, за пореден път номер едно в царицата на спортовете. Единственото, което мога да кажа, голяма благодарност на всички, които оцениха труда ни. Пожелавам на всички следващата година, на всички спортисти, треньори, още по-големи успехи, много здраве и весели празници. Благодаря и най-вече и на общината за вниманието и помощта, която ни оказа през годината. Весели празници! Честито на Силвето, честито на Цонка Господинова. Уважаеми дами и господа, ще бъде спортиста на Варна. За мен е огромно удоволствие още веднъж да се върна към това, с което започнахме. Трите големи звезди, които сложихме високо горе в ясно на нашата официална церемония. Успешната 2018 година, която изпраща град Варна като цяло. 30-годишната титла, която е на Варненска земя, визира Олимпиадата в Сеул и Олимпийското злато, което донесе Ивайло за град Варна. И третото голямо мото, под което провеждаме днешната церемония, домакинството е титлата, която причини Варна европейски град на спорта. Тази година, след като сме избрани за европейски град на спорта, което е едно изключително призвание, европейско, на европейско ниво, ние по един категоричен начин доказваме, че във Варна има спорт, той е вървил в правилната посока, с правилните състезатели, с правилните методисти, треньори, специалисти и с изключителната подкрепа на община Варна, за което още веднъж ще благодаря за логистиката и за домакинството на тази грандиозна проява. И след в тази посока си мисля, че след като сме европейски град на спорта до година, можем да си позволим да покажем на цяла Европа, че успехите на спорта във Варна наистина са изключително сериозни. И сега в тази посока, за втори път използвам това изречение, тази година на върха на спортната слава във Варна отново ще имаме двама състезатели. Спортисти на Варна за 2018 година. Олимпийския вид шампион в младежката олимпиада, вдигане на тежести. Христо Христо, спортния клуб и Хан Варна. И една нова, която не знаете какво е загуба. Европейската шампионка и обявена за номер едно на европейското клубово в София. Станимира Петрова, спортния клуб и Вайло Манил. Заповядайте на сцена да получите отличието си. Двама спортисти, Варна, може да си го позволи в качеството си на европейски град на спорта. И така, за втора поредна година на Европейския град на спорта 2019 Варна има двама победители в анкетата. Спортист на годината за 2018 година са олимпийския вице-шампион на младежките олимпийски игри по вдигане на тежести и абсолютен европейски първенец Христо Христов и европейската шампионка по бокс Станимира Петрова от боксов клуб Ивайло Маринов. А Христо е от спортния клуб Титан с личен треньор Живко Николов. Има своя богатин. Една изключително сериозна заявка за изключително бъдещи сериозни успехи този господин. Не е страх да кажа на колко години, но това е най-добрият състезател в тази върна вдигането на тежести в света. Той се завърна с евро от младежката олимпиада в Аржентина. Негов личен треньор е Живко Николов. Ще го помоля официално на сцената. А за мен е огромно удоволствие да приветствам с добре дошъл тук на Варна Свезеня за един още по
На сцената се качва и личният треньор на Станимира Петрова, големия боксов шампион Петър Лесов, който не е личен наставник и с голям принос за нейните големи успехи. За втора поредна година Варна доказва, че е градът с най-много спортни постижения. Има двама победители, Христо Христов и Станимира Петрова, които позират щастливи с печелените награди, връчени им от кмета на морската столица Иван Портник. Искам да ви кажа, че безспорно Станимира Петрова е добрата европейска шампионка, тя е световна шампионка. Можеше да стане и тази година, но няма да се връщат към Индия. Нещата са ясни на всички. Тези, които са гледали мача и начинът, по който реагира Световната федерация с това наказание, могат сами да си направят преценка, заслужаваше ли го или не. Искам да ви кажа, че и двамата състезатели са изключително достойни. Наистина гласовете на журналистите са равни като гласове, като бройка гласове за двамата състезатели. Още веднъж си го казвам. Ние сме европейски град на спорта и можем да си позволим тази година да имаме двама спортисти. Честито на Станимира, честито на Христо Христов, благодаря ви още веднъж на община Варна. Сега ще ви кажа за няколко думи. Ще започна от единствената дама на сцената. Здравейте. Първо искам да благодаря, че съм тук. За мен е голяма чест и удоволствие. Знаете всички, аз съм само от една година за бокс от клуб Ивайло Маринов Варна, но съм много щастлива, защото за мен Варна е най-красивия и най-прекрасен град в България. Освен това е доказал своите спортни традиции и е град, който уважава спортистите. Затова съм благодарна на господин Портних и на община Варна. Благодаря на всички журналисти, които са гласували за мен. Благодаря на треньора ми, без който нямаше да съм тук. И освен така, че съм щастлива, че съм покрай двама олимпийски шампиони, да си пожелая същото, друго не мога да кажа. Благодаря и весели празници! Искам да благодаря за втора година за приза от община Варна. От голямо значение е за мен и пожелавам на всички весели празници. Просто благодаря на всички. Весели празници и пак благодаря. Христо Христов бе определен за спортист номер 1 на сдружението, а бе обявен за спортист номер 1 на Варненското спортно училище. Това е важно отношение. Петър Лесов. Добър вечер на всички. Искам да благодаря на община Варна и на кмета на Варна, на клуб Ивайло Маринов, към който се състезаваме, и на целия управителен съвет и на цяла Варна, която ми е подкрепила. И с тая подкрепа ние постигаме тия успехи. Аз обещавам тук пред всички хора, че ще има още по-големи успехи и община Варна да работи повече такова награда за Олимпиада. Весели празници, живи здрави! Благодаря, Петър Лесов. За да сложиме много добра препоръка, да готвим повече плакети до мене. Добре. Добре. За да приключим официално, ще дам възможност на господин Портних, който се намира между двамата спортисти на Варна за 2018 година, да сложи край на официалната ни част. Господин Кмет. Още веднъж огромно благодаря на всички отличени, огромно благодаря на всички, които подкрепят спорта във Варна, огромно благодаря на всички, които допринасят спортната слава на Варна да се разнася по света. Светли и спокойни празници да пожелая и още по-успешна 2019 година. Бъдете здрави и щастливи. Така, уважаеми зрители, след мненията на двамата победителите в анкета спортист на Варна за 2018 година, Станимира Петрова и Христо Христов, техните лични треньори Живко Николов и Петър Лесов и кмета на Варна Иван Портних, официално се слага край на церемонията спортист на Варна за 2018 година, която наблюдавахте единствено пряко и наживо в ефира на B&B Action TV. От мен Красимир Николов и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Това бе всичко за днес. От мен и целия екип ви пожелавам весело посрещане на новата 2019 година и много успехи в личен и професионален план през 2019. Останете с програмата на B&B Action TV.